Здравейте, аз съм Мариана Векилска, това е България в 60 минути в четвъртък, 23 май. Веднага поглед към БНТ News BG, за да видим една от публикациите, протестиращи срещу беззаконието по пътищата, се срещнаха днес общински съветници в София. Шумно, с сирени, свирки и клаксони, и пешеходното, и автомобилното шествие навлязоха пред сградата на столичната община на улица Московска. Протестиращите настояха за оставката на общинския съветник Благовест Георгиев заради рецидивиращо поведение на пътя. Чу се съответно и апел за това повече да не бъдат прикривани нарушенията на хора на обществени позиции. Ще видите подробности и в новините по света и у нас в предстоящите емисии. Иначе основна тема днес и в новините, и по принцип в информационното пространство са щетите след пороните дъждове и наводнения. След малко очаквайте подробната прогноза за времето на Христина Балинска, която ще бъде наживо тук в студиото, както всеки четвъртък. Важна е тя, защото предстоят нови валежи и трябва да вземем мерки за безопасността на себе си и имуществото си. Иначе днес предаването очаквайте още. В България 60 минути обобщаваме каква е ситуацията в селата в Севлиевския Балкан след пороните дъждове. За първи път в Димитровград, пункт за събиране на опасни отпадъци. Ще има ли пак и как го посрещнаха хората? Нашествие на кърлежи в Пловдивско. Пръскат ли и как да се пазим? Нашите екипи днес са в село Батошево, Димитровград, Благоевград, Пловдив, село Лешница, село Кардам, София, Варна, Русе, Дебелт и Търговище. А на живо предават Деси Малинова, Галена Паскова, Елеана Цанова. Деси и Галена са на линия. Здравейте, Деси, най-напред към теб. Здравей, Мариана. Ние се включваме от улица Елин Пелин, която сме я показвали няколко пъти, и жителите, на която настояваха тя да бъде асфалтирана, започна дългоочаквания ремонт. Добре, Галена, от теб какво да очакваме днес? Здравейте, ако виждате зад мен музикални инструменти, може би се сещате какво да очаквате. Музикална тема, но най-вече намираме се в музикалното училище Добрин Петков в Пловдив. Припомням, че в края на миналата година ви направихме съпричастни на една благотворителна кауза, в която ансамбъл Престо, ансамбъла на музикалното училище, се опита да събере средства за закупуване на нов вибрафон. Е, дали тази благотворителна кауза успя с подкрепата на един известен български музикант, който живее в Дубай, очаква. Следим си развоя на историите, които разказваме. Виждате, благодаря ви, започваме. С най-важното днес информация за ситуацията за пороните дъждове, които вчера се изляха на много места в България. Вече денонощие с малки прекъсвания не спира да вали в Великотърновска и Габровска област. Най-тревожната информация обаче дойде от севлиевското село Батошево, където за часове са паднали стотици литри дъжд, че и градушка, а хората са се притеснили дали близки язовир няма да прелее. Зорница Илиева и оператора Деян Алексиев правят проверка на ситуацията. Напрежението сред хората в село Батошево започнало при вечер вчера. За няколко часа се излял порой с градушка. Наводнени са дворове, приземни етажи и ниви. Излезе тук отгоре едно дире. Те с къщи бяха, мазетата им наводнени. Идваха от полицията. Тук имаше големи премеждия на село Батошево. Ма умрели животни, наводнени горе към горната махала. Ами има много премеждия. Притеснени са хората за животните, за градините. Притеснението на хората и институциите обаче дошло заради близкия язовир Кастел и информацията, че той може да прелее и да ги наводни. Веднага на място дошли екипи на пожарната и заедно с собствениците на водоема взели мерки. Имахме преливане на язовира, контролирано изпускане на язовира през язовирния преливник и през шахтата. Нямаме никакви проблеми, 24 години живеем тук и поддържаме мястото. Не бихме допуснали да се случи нещо. И този път оказва се, че най-сериозната опасност от наводнение и големи щети създават не язовирите, а не поддържаните и непочистени речни корита и дерета. Вижте поредния порой какво остави след себе си.
Прекъсвания в района на Севлиевския Балкан продължава да вали, затова всички язовири и реки се наблюдават от специализираните екипи. Хриси Балинска вече е тук, изнесена напред в нашия дневен ред. Даже има рима. Хриси, здравей. Така е, добър ден. За да продължим темата с наводненията и щетите от тях, само за кратко ви пускам снимките, които заснех днес, минавайки по една от софийските улици на път за работа. Ето какви са щетите по една кола. Вижте, явно дърво е паднало върху капака, и защото той е изцяло премазан, стъклото е счупено, фаровете са счупени. Изобщо щетите са сериозни. Много изпопадали дървета, няколко поне. Имаше по тази малка столична уличка. И на други места има такива щети, макар да не са масови, за щастие. Връщаме се към Хриси. По-напред в нашия дневен ред, защото е много важно да вземем мерки от сега за безопасността си и за безопасността на имуществото си, доколкото това е възможно, с оглед това, което предстои. Преди да преминем към това, което предстои, нека да видим всъщност какво се случи през последното денонощие. На първата карта можем да видим разпределението на валежите за 24 часа, тъй като таблиците, които правим с различните количества, те са само измерените в станциите, които, колкото и гъста да е мрежата, не могат да отразят така пълно, както ето тази карта, на която се вижда, че София, която беше с количества почти най-много в страната, 61 литра на квадратен метър, не е в най-тъмно синьо, а точно там в района на Троян и на Севлиево, селата Рибарица, Априлци, това са местата с измерени най-големи количества. Виждаме и в източните Родопи има една такава тъмно синя към черна област, която съответства на количество около 75 литра на квадратен метър, което е повече от месечната норма за месец май, и при положение, че се сипва за час-два, не може да не нанесе щетите, за които виждаме. И сега от общото към по-конкретното, на следващата карта ще видим радарна снимка от ситуацията вчера в първият обилен валеж в София, ограденото в кръгче и тези многоцветни множеството петънца, да, както ги наричаш ти. Това е мощното развитие на конвективната облачност, от която се изсипаха тези проливни валежи, придружени от грамотевични бури, за съжаление в някои райони и от градушки, и от временно усилване на вятъра, като дори и на територията на София количеството не беше равномерно, както се случва при такива обстановки. В станцията в Младост са паднали повече от 60 литра на квадратен метър, а в Южния парк наполовина около 30 литра. И към ситуацията днес, на следващата карта, ще видим в 15 часа последните измервания, райони с слънчево време и райони с валежи. Това е проблема при такива ситуации на неустойчива атмосфера. Явленията могат да се развият в различни области и не може повече от по-рано от час да се направи прогноза за къде предстои точно толкова интензивно явление. Да, хубаво е това да го уточним, Хриси, защото наистина хората си казват, ето сега пак не познаха. Значи, синоптиците нямат някакъв, не знам, буромер, дъждомер. За съжаление, да. Да, който да отчита 100% достоверност. Динамично при, е да, времето. При отчитането има 100%, но при диагнозата, при прогнозата на времето не може да се очаква 100% сбъдваемост, особено когато се касае за валежи. Най-надежни са прогнозите за температура и те също не могат да бъдат на 100%. Ако трябва да го обясним просто, не може да предвиди никой на къде ще тръгне даден облак. Съвсем лъжки го обяснявам. Къде точно ще се развие с такава голяма интензивност. Но на следващата карта можем да видим кои са районите с най-голяма вероятност днес за развитие на интензивни валежи, придружени от грамотевични бури, вероятност за локални извалявания и за локални градушки. Това ще се случи в близките часове и преди полунощ. Това са най-подходящите в кавички часове за такива процеси. Но
до тук с диагнозата и близката прогноза. Нека сега се отправим към това, за което съм тук. Времето в петък, събота и неделя, празничният петък, един от най-светлите празници, 24 май, като попоръчка с повече слънчеви часове в голяма част от страната и през целия ден ще остане слънчево, но ще има отново и райони с следобедни валежи и превалявания. Ще ги уточним малко по-късно по детайлните карти. С няколко думи, и събота и неделя все повече слънчеви часове, все по-малко валежи. Виждаме и затопляне, повишение на максималните температури вече в цялата страна. И нека сега да преминем детайлно в празничния 24 май. Валежи не са изключени в югозападната половина от страната, но вече ще бъдат локални на по-малко места в сравнение с днес и с изминалото денонощие, като вероятността по-интензивни процеси да има в планинските райони и то в югозападна България. На следващата карта, съботния ден, още по-високи температури, вече типично летни, на места до 27-28 градуса. Слънчево ще бъде през целия ден по Черноморието. За съжаление, температурата на морската вода все още е твърде ниска, не повече от 19 градуса е максималната температура. И в съботния ден ще има валежи, отново с по-голяма вероятност в планинските райони, но повече ще бъдат местата с слънчеви часове. Това важи и за неделния ден, когато температурите ще бъдат с градус 2 по-ниски, но отново близки и дори по-високи от обичайните за това време от годината. То е по-ниско, то е по-високо от обичайното. Средна, нормална работа вече няма, като че ли. И не е необходимо. Трябва да има разнообразие. Да. Хриси, благодаря ти много за прогнозата, детайлната. Сега към Димитровград, където за първи път имат пункт за събиране на опасни отпадъци. И той беше посрещнат много добре от жителите там. Над 100 кг бои, лепила, лакове и лекарства са били събрани от този специализиран пункт. Подобна кампания в града се прави за пръв път, както казах, и се оказва, че към нея има интерес. До сега хората са изхвърлили тези опасни отпадъци в буклука, в туалетната, но това не е никак добре. Затова общината ще организира още такива акции, но да видим как премина тази, разказват Цанка Семерджиева и оператора Хари Костов. Във всяко жилище има или лекарства с изтекъл срок на годност, или боя от ремонт. Оказва се, че не всички хора знаят какво да правят с тях. От време на време ги преработвам и ги изхвърлям. Къде ги изхвърляте? Туалетната чиния. За първи път виждам такъв специален пункт, който е за такива опасни отпадъци. А тези отпадъци наистина са опасни и не бива да попадат в депата за битова или друга смет. Това са вещества, които са токсични, дразнищи, запалими. Те са опасни не само за хората, но и за околната среда. Такива вещества и отпадъци не трябва да бъдат изхвърлени в битовите контейнери за битови отпадъци, които са, понеже има риск от различни инциденти. От контейнерите, в които ги събира пунктът, опасните вещества отиват на специализирани площадки. Те се обработват, обезвреждат, където е необходимо се прави физико-химично третиране и след това се изнасят при наши европейски съоръжения, сътрудници. Според димитровградчани е необходимо повече информация, за да бъдат убедени хората да изхвърлят отпадъците правилно и безопасно. Няма достатъчно информация по принцип. Където и да погледнеш, няма информация за опасните отпадъци. Едни обикновени бачери няма къде да се предадат, а също са вредни. В града се надяват подобни кампании да има периодично, за да може повече хора да се възползват от тях. Вървим, макар и с бавни стъпки, към осъзнатото събиране и изхвърляне на буклука. Знаете, следим си темите и историите, за които ви разказваме и показваме, когато се решават случаи именно такъв. Да видим. Към един дългоочакван ремонт на улица Елин Пелин в Благоевград отиваме. Показвали сме тази улица в предаването. Тя е в с по-широк център с много нови кооперации и до сега жителите тънеха в кал буквално.
как и кога ще бъде изградена инфраструктурата? Деси Малинова разказва на живо сега. Деси, предполагам, че имаш добри новини, защото нещата отзад не изглеждат много добре. Да, имаме добри новини и ето тези дъждоприемни шахти, за които зрителите ни алармираха няколко пъти, че се притесняват да не пропаднат в тях деца или колички или цели автомобили, вече ще бъдат запълнени по най-добрия начин, разбира се, европейски, с няколко слоя асфалт, така както изискват всички европейски норми и стандартни. Вече има и заготовка за бордюри, а що се отнася до паркоместата, сега ще разберем от заместник кмета по строителството към община Благоевград, госпожа Захариева. Защото, разбира се, имаме и пусков срок, който вече започна. А колко време ще отнеме, ще ни каже самата госпожа Захариева. Здравейте! Здравейте на зрителите на БНТ 1. Стартира строително-монтажните работи по изграждане на улица Елин Пелин на 17 май 2024 година. Договорът за строителство е с срок 120 календарни дни. Това означава, че за първи учебен ден на учениците ще бъде реализиран този проект. Той предвижда изграждане на улицата, асфалтова настилка нова, тротуари, бордюри. Двустранно ще бъдат разположени тротуарите. Дъждоприемни шахти, също оформянето им, както наклоните проектните, които също да отвеждат дъждовната вода. Много е хубаво, защото в съседство, непосредствена близост е едно от големите училища в Благоевград. Точно и много деца пресичат и много родители живеят и тук, а пък и много други с колички, така че ще могат да преминават точно заради тези тротуари. Що се отнася до не само до бордюрите, до паркоместата, ще има ли изградени? Предвидени са общо 20 паркоместа на двата участъка улици. Тук са 8 в този участък. А тук ще бъдат 12, като две от паркоместата са предвидени за хора в неравностойно положение. Да, предполагам, ще има и заготовка за рампа, може би. Точно нещо трябва така, да има или точно не? Точно така. За инвалидите са предвидени тротуарите да бъдат понижени, нивата на тротуарите, за да може да се ползват от хора в неравностойно положение. Госпожо Захариева, тези кооперации, част от тях са изключително ново строителство. В тях има заложено и подземни гаражи, към тях има подстъпи. Предполагам, че и те са изпълнени, защото да могат да поемат този голям трафик. Точно така. Изпълнени са съответно рампи към подземните паркинги. Предвидени са към всеки апартамент да има по едно парко място, но виждате, че колите са много. Всяко семейство има по повече от една кола, което всъщност създава този проблем с паркирането. Да, типично по-български. Ние не искаме една, всъщност не искаме по една кола, искаме всяко семейство, ако може всеки да пътува, нали, с автомобил си по две и по три. Само последно изречение да кажете тези коли как ще могат да бъдат преместени или вие вече сте ги информирали, за да може да се положи тази асфалтова настилка? В този ред на мисли имаме етапност на строителството. Първи етап е този участък, който виждате в момента, мисля, че камерата го показва. След това тези коли, информираме хората, нали, че трябва да преместят колите си, за да стартира втори етап от изграждането. Това е перпендикулярната улица, която продължава на Г. И съответно така е направена организацията на строителството, че да може да се освобождават съответно улиците, които се изграждат в отделните етапи. Много ви благодаря, госпожо Захарева. И както разбрахте, в следващите няколко месеца тук ще течат ремонтните дейности, така че да бъде постигната максималната и нужната асфалтова настилка. А пък всички зрители могат да следят и да получават нужната информация, за да преместят своите автомобили, разбира се, за да може да бъде изпълнен този ремонт на есен с песен «Нова улица». Хайде да го доживеем и да го покажем, да не е в бъдеще време отново всичко. Деси, благодаря ти за това пряко включване. Сега към последствията от валежите или по-скоро косваните резултати от това, те създават едни много добри условия за нашественици. Говоря за едни дребни нашественици. Става дума за кърлежите. Дъжд и рязко затопляне на времето са идеалните условия за кърлежи. И пример от Пловдив сега. Най-голяма предпоставка за развитието са за тяхното развитие са полетата, планинските ливади и площите, които не се обработват с препарати. До момента в инфекциозната клиника в Пловдив са били лекувани 4 души с марсилска треска и лаймска болест. Не само за животните са опасни кърлежите, а репортажът е на Антуанета Андреева.
Пациентите са били охапани от кърлеж, след като обработвали своите градини в селата около Пловдив. Инкубационният период за развитие на двете заболявания е около 2 седмици. Двете жени бяха с марсилска треска, която има много типично протичане, а пък мъжете бяха с лаймска болест. И четиримата заразени вече са изписани напълно здрави. А лекарите отново съветват, когато се прибираме от тревни площи, да оглеждаме тялото си за наличие на кърлеж. Добре е да не се опитват сами да го махнат кърлежа, да отидат при специалисти, когато посещават определени обекти, планински или ливади или по някакъв повод, винаги да си носят репеленти. В Пловдив се извършва ежеседмичен мониторинг за наличие на кърлежи, а при благоприятни метеорологични условия се пръскат зелените площи. Тревите се косят постоянно. Кърлежите обичат високите треви, където има висока трева, храсти, и това е предпоставка за развитието на кърлежи. Преглеждаме го всеки ден, като се приберем вкъщи. Много е опасно. Има и нелечими болести от охапване от кърлежи. Лекарите съветват хората да внимават как почистват домашните си кучета от кърлежи, тъй като при наранявания също могат да се заразят с лаймска болест или марсилска треска. Ето какво още ще видите до края на предаването. Бездомен мъж и възрастна жена са най-редовните читатели в библиотеката в Кардам. Доброволци образуват ученици за отговорността да имаш домашен любимец и ги учат на отношение към бездомните животни. Как едно българско училище в столицата на Франция създаде химн на българската азбука? Сега историята на едно 8-годишно момче, Максим от санданското село Лешница. Той има регресивен аутизъм и единствената надежда на семейството му е преливане на стволови клетки в клиника в Москва. Процедурата, която обаче е твърдо скъпа и непосилна за семейството, среща обаче подкрепа. Най-тежкият момент за тези хора ги залива вълна от съпричастност. Разказва Ксения Ангелова и оператор Анатолий Костов. Максим е на 8. Диагностициран е с регресивен аутизъм. Състояние, което засяга езиковите и социалните му умения. През годините семейството е търсило различни варианти за лечение, но без резултат. Той беше добър. До 2 годинки знаеше числата до 20 на английски, което не учуди нас. И вече след 2-годишна възраст всичко престана. Той е някой път нервен, почва да бие сестричката си или... Нещо не му допада явно. Решихме да отидем в Москва, защото се интересувахме онлайн всякакви клиники и те казаха, че трябва единственият вариант е стволови клетки. Така ние знам, че това е скъпа процедура и как малко в шок бяхме. Преливането на стволови клетки струва 40 000 долара, сума, която е непосилна за семейството. Освен това е необходимо Максим да премине няколко курса на лечение в същата клиника. Първата процедура си я направихме от наши средства, тя излезе около 10 000. Не е въобще лесно. Който има дете с аутизъм, знае какви са разходи за гърми. Ние всякото ходихме в Москва, като направихме процедурата, те ни изписаха лекарства, само лекарства с около 1000 долара. Но доброто има силата да се разпространява мълниеносно и само за няколко часа излиза извън пределите на село Лешница. В благотворителната кампания в подкрепа на Максим се включват хора от цялата страна и не само. Подкрепа в принцип дойде от всякъде. Имаше хора, където се събираха на мини футбол от Петрич, да кажем. Правиха си някакви футболни турнири и наградата. Те ми звънят и казват, имахме мини турнир, искаме да ви дарим парите. Имаше хора, където от Северна България също ми звънят. Казаха, ние сме събрали час, някаква си сума и искаме да я дарим на вас. От чужбина също получаваме. Това не само дава кураж на Максим и неговото семейство, но им връща и вярата в доброто. Това най-важно, че все още има капка добро в хората и то постепенно се възвръща. В случай държавата не помага на никой, не само на болните деца. А в принцип трябва да помагат на децата основно, защото това е смисъл на живота, децата. Но затова се справя всеки как може и надеждата всеки да помага между хората си. В дарителската сметка вече има 25 000 лева. За да започне процедурата по преливане на стволови клетки обаче, трябва да бъдат събрани още близо 50 000 лева. Чао.
Показваме с надеждата да се отзове някой, който може да помогне. Иначе такива истории винаги ни натъжават и винаги ни навеждат на една мисъл, че за да може държавата да помага в такива случаи, в когато се налагат скъпи процедури, то тя трябва да е богата. За да е богата, трябва да се преборим с корупцията, така че нещата са навързани. И сега към талантливи деца, които обичаме да ви показваме. Знаете, в навечерието на 24 май ви срещаме с част от талантите на България. Те са участници в представите ансамбъл за ударни инструменти Престо към музикалното училище в Пловдив и са носители на престижни награди. В края на миналата година ви разказахме за нуждата от нов вибрафон за ансамбъла. За да се съберат средства за осигуряването му, през декември джаз-музикантът Боби Вълчев организира благотворителен концерт заедно с ансамбъла. Може би си спомняте, има ли успех каузата. Галена Паскова сега продължава темата за вибрафона. Мечтания вибрафон. Галена, здраве отново. Здравейте отново. Наистина е много голямо удоволствието, когато в едно пряко включване можем да обявим една кауза за успешна, за изпълнена. И то наистина това ще носи удовлетворение, ще носи и повече възможност за развитие на младите музиканти. Вече ги познавате отлично, защото ви ги представихме през декември. Тогава си спомнете, че така бяхме на този концерт с участието на джазмена, на джаз-музиканта Боби Вълчев. Ето го и новия вибрафон. Благодарение на този благотворителен концерт, благодарение съответно и на помощта на още един дарител. Тези талантливи деца, шестимата представители на ансамбъл Престо, представителния ансамбъл на музикалното училище, вече могат да се похвалят с новия инструмент. Може би от десетина дни е при тях. Първо честито. Пенчо Пенчев, художествен ръководител на ансамбъла. Господин Пенчев, голяма мечта е била. Колко години мечтахте и чакахте за този инструмент? Много. Аз съм учил в училището преди 50 години. И сте свирил на вече пенсионирания вибрафон? Да, още тогава свирих на него. Тогава ставаше за свирене, вече сега не. Той е в достойна пенсия вече, след толкова години, да. И така, съответно, свирене на него. Новия, вече започнахте ли да го включвате в изпълненията? Помалко започнахме вече да включваме. Ще изпълним произведение на края, където не е включено вътре. И не. То поради нуждата от това, че вие просто не сте можели да включите инструмента, но ще покажем така достоинствата на този нов музикален инструмент. След малко ще чуем едно соло. Добре, нашите зрители в момента виждат различни така кадри от ваши участия в Пловдив, в страната. Ансамбъл е носител на множество награди, нали така? Да. И на много участия, освен наградите. Добре. Сега, обаче, всичко започна от този благотворителен концерт с участието на Боби Вълчев, който пристигна от Дубай. Да, той е пристигнал от Дубай, заедно с него свирих и ансамбъла. И той пое всички разходи, а приходите не ги дари за инструмент. Това е страхотно. Сега, да ви кажа, че не беше много лесно да осъществим връзка с Боби Вълчев, който продължава да е в Дубай, защото пък той се готви за един грандиозен концерт, който предстои през август тук на Античния театър. Но така или иначе, Боби Вълчев в момента не е в България, така че разчитайки на съвременните технологии, успяхме да се чуем с него. Нека да чуем и неговата споделена радост от вече присъствието на новия инструмент и се връщаме към участниците в ансамбъла. Аз съм изключително щастлив, че това вече е реалност. Това е една моя злата веста и се надявам да има много повече такива каузи и много повече такива хубави неща да се случват, за да може повече таланти да имат възможността да правят това, което правят в нормални условия. Това са деца, които печелят в момента големи международни конкурси, продължават да го правят и не конкурси за деца, а те печелят конкурси за музиканти, за възрастни. И е абсолютна грехота те да нямат нормални условия, в които да репетират и да почне държавата да отделя средства за талантливите хора, защото те са нашите деца, те са нашето бъдеще, трябва да се помагаме и когато имат таланти, които имат нужда от помощ, аз съм винаги на среща и ще продължавам с все по-голяма сила това да го правя. И както всеки репортер си разчитаме винаги времето, за да не стигне, за това сме изчислили до секунда и солото, което предстои да чуем. Сега обаче, преди солото и да чуем за първи път в телевизионен ефир достоинствата на новия вибрафон, това е един от участниците. Здравей, как се казва? Здравейте, аз съм Александър.
Александър, да кажем, че заедно с Глея, която ще ви представим след секунди, утре ще бъдат наградени с почетни значки от кмета на Пловдив за техните постижения в музиката. Първо, честито предварително, и второ, Алекс, по-добре ли се свири вече на новия инструмент? Да, определено, наистина. Разликата е огромна. Няма нищо общо с инструмента, който ползвахме преди, и наистина вече имаме шанса да се развием музикално много повече. Добре, Алекс, 30 секунди. Перфектното соло сега. Да чуем. Мисля, че всеки, който в момента ни слуша, може да направи разликата, дори и да не си спомняте, но ние всички помним онзи фалшив вибрафон на Глея Кима. Така всички нейни така колеги или съученици са абсолютно съгласни, страхотно изпълнение. Глея и певица, освен това, че е част от ансамбъла. Глея, разнообразявате в изпълненията и така любовта ви към джаза, може би, така ще ви води занапред. Да, много съм благодарна на господин Пенчо Пенчев, че направи така, че да включи в ансамбъла джаз парчета. Това ви разнообразява репортажа, щях да кажа, репертуар имах предвид. Както се казва, професионално изкривяване. Глея, нека да обясним, освен на новия вибрафон, всъщност останалите инструменти накратко. Имате две маримби? Имаме две маримби, един ксилофон и седем барабани. Добре, нека да включим и господина на барабаните, който говори прекрасно и в времето на предизборна кампания аз заявих, че той е готов за народен представител. Страхотно е, когато тези млади хора наистина говорят, имат забележителната дарба, освен да свирят прекрасно и да могат да говорят. Не е много, може би, голям интереса към ударните инструменти и това е и ваша кауза, нали така? Първо да се представите. Живко Иванов се казвам. Уча в музикалното училище от първи клас и вече в ансамбъл Пръсто съм 11-та година. Живата история на ансамбъл. Да. Живко, как ви помага новия инструмент? Ами, прекалено много. Най-вече с това, че не се занимаваме не само и господина да го прекърпва от всякакви... Едина е поправил инструмента, сега няма нужда. Да, той го е поправил, но да. Сега вече... Вече ние не се занимаваме да прекърпваме и други. Много е хубаво това. Добре, аз ще ви помоля, нямаме много време, ще ви помоля, понеже наистина ще завършим с едно изпълнение, в което вибрафон на новия не е включен просто защото е правено, когато вибрафон е бил стария, пенсиониран вибрафон. Господин Пенчев, искате да завършите с нещо, да оставим време и децата? Исках да кажа само, че съм страшно благодарен на Иван Фратев, който... Това е другия дарител. Другия дарител, който направо купи обществениците на, да. На Пловдив. Добре. Прекрасната Ира, Алекс дойде тук. Много ви благодаря. Поздравления за това, което правите. Нека да ви чуем. Хубаво, вярвам, ще се съгласите. Галена ще предаде нашите най-сърдечни поздрави към тези прекрасни деца, които със сигурност са щастливи от новата си придобивка. Ние сме също толкова щастливи от това, че сме помогнали, допринесли сме, колкото и да е този принос, към това те да имат такъв хубав професионален музикален инструмент. И от талантливите деца на България сега към по-възрастните, ама наистина възрастни. Срещаме ви сега с най-редовните читатели на библиотеката в пограничното село Кардам. Обикновено учениците, като тези, които ви показваме в момента, заемат най-много книги заради задължителната литература, която трябва да прочетат през лятото. Тук обаче, в Кардам, тяхната библиотека ни очаква изненада. Разкриват я Надежда Карапанчева и оператора Стефан Стефанов.
С над 20 000 тома литература разполага библиотеката в Кардам и постоянно обновява фонда си в името на своите читатели. Ние имаме спечелени 5 проекта. Имаме нови книги, прекрасни книги. Идват, взимат хората. Много хубави книги имаме наистина. Учениците са най-голямата група читатели, затова тук наблягат на детската литература. С изненада установяваме обаче, че най-четящите хора са други. Най-вече деца, но има и възрастни, и най-вече Иван Геров. Страшно много чете, може би по 7-8 книги взима. Повечето обичам романи и криминале. На 5-6 дена, 4-5 книги, взимам вечер с чета. 62-годишният мъж изпада в немилост преди време. Чупи крак, остава инвалид, вече не може да работи и роднини го изхвърлят на улицата. Приютан е в помощ на пристройка към кметството. Ток има ли в сградата? Не, там където живее няма ни ток, ни вода. И как чете ли тогава? Вечерна батерия. Батерията на главата, лягам и чета. Четенето за него обаче не е бягство от действителността, а по-скоро необходимост. Времето минава по-бързо в компанията на героите от романите. Зимата се прибереш 4 часа, палиш печката и какво правиш до сутринта? Какво правиш? Ще спиш ли? Не става. Най-възрастният редовен читател на библиотеката пък е 93-годишната Радка Петрова. Най-редовен, да. Ами то няма, младите сега не четат. Остават такива баби като мене, дето да се занимават. Младите не им се чете, което е много лошо. Прекъснало училище в четвърти клас, в последните години баба Радка наваксва с любимото си хоби. Много, много ги обичам. С тях се залъгвам. С тях минава ми времето по-лесно. Аз до сега се плетях, ама не мога вече да плетя, болят на ръцете. И сега на книги я ударях. Стана вече 2 години. Книги чета. Предпочита класиката, сред любимите й романи са преспанските кампании, Тютюн, Война и мир. Напоследък обаче е на успокояващи четива. Много, много книги съм прочела. Съжалявам, що не си ги записвах. Да знам, да се припомням. По-харесвам сега от Елин Пелин, те с другите много хубави разказчета. Май се прифъргвам вече на юношеските разказчета. Животът на възрастната жена преминава в тежка работа по нивите и бившето АПК, но не се оплаква и съветва младите. Трябва да държат, да се завършат и да не се срамуват и от работата, от нищо, да, на каквото и да е, да се фащат, да работят, да не чакат на готово да държавата да им дава. Ами не отиват и на работа, не отиват на някой, завършват, не харесват и си взимат главата в друга държава, отиват, което не е хубаво. И докато внукът на баба Радка се е пренесъл да живее отвъд океана, в село Кардам се заселват чужденци от всякакви нации. Част от тях учат български език и очакват 24 май с нетърпение. Славянска писменост и литература, Кирил и Методи. И на руската азбука е същата. Е взета от български език. И това е от Кирил и Методи. Това е много тържествено. Тържествено, защото в Русия не отбелязват този празник. Не знам защо. Но тук е по-тържествено, по-интересно. Това е голям празник в България. Славянска писменост и култура. Болката на местната общност обаче е, че това ще бъде последният празник за училището в Кардам, което затваря врати заради липса на деца. Жалко, наистина празнуваме си го празника, защото ние сме положили основите, макар сега да се гордеем с постиженията на нашите предци, но това е така. Българска е славянската писменост и основата, върху която е стъпила тя. Национален менталитет се възпитава отрано. Още от семейството и от училище децата е важно да осъзнаят, че от тях зависи каква ще е средата им на живот. Във всяко едно отношение. Трябва да бъдат научени на толерантност, съпричастност, съчувствие, загриженост за другите, освен за себе си, но и на позиции по основни обществени проблеми, като отношението към бездомните животни и към животните въобще. Следва каузата ни бездомничета.
доброволческата организация Бандата на 1500-те следва принципите си и влиза в училищата, за да образова младите български граждани и да формира и да информира. В случая доброволците създават отношение към проблема с бездомните животни на България като цяло. Анна Мария Георгиева и операторката Борислава Борисова също присъстваха на този урок. Намираме се в 18-то село, за да ви покажем една образователна кампания, подкрепяща бездомните животни. Каквото ни е отношението към животните, такова и към хората. Обратното също е валидно. Затова Бандата на 1500-те преподава уроци по човечност в столичните училища. Това са хора с всякакви професии, които всяка събота и неделя се събират в приютите за бездомни кучета, чистят, хранят, разхождат, възпитават животните, за да им дадат шанс за осиновяване. Това е една чудесна организация, която се занимава с кучетата, които са в общинските приюти в Сесовци и в Горни Богров. Освен това се занимаваме и с информираност относно темата за бездомните животни. За да развие обществената чувствителност към страданието на по-слабите, Бандата влиза в училищата и разказва за проблемите и решенията. Смятаме, че всичко, което правим, има ефект, защото виждаме колко много повече хора идват в последните години в приютите, което е показател, че каузата се разпространява, стига до тях по различни канали. От една страна от посещенията ни в училищата, от друга страна участията ни на всички възможни фестивали, в които можем да се включим. По всякакъв начин се стремим да информираме обществото ни, конкретно младите. Колкото е клиширно да звучи, младите са бъдещето и всъщност те започнат да осъзнават колко е голям този проблем и нещата, които те могат да направят, за да променят по някакъв начин, да повлияят ползотворно на решенията с този проблем, ще бъде чудесно. Организацията влиза в часовете не само на по-големите, но и на по-малките ученици. Там подходът е малко по-различен, там говорим за отговорно отношение, как се грижиш добре за домашния любимец, докато с по-големите деца, там действително можеш да говориш вече за проблемът, който ни заобикаля. И има моменти, в които те тогава те първа осъзнават, то пред моя блок има кучета действително, всъщност те откъде идват. И им предлагаш решения и виждаш как това стартира процеса на мисленето. И съответно нашата надежда е в това, че по този начин започваме действително една промяна. На съпричастност, любов и грижа към животните можем да се учим и от нашите родители. Пример за това е, че приютите са посещавани редовно от семейства, дори с много малки деца. Всяка събота и неделя се включват 40-50 души в нашите разходки в Богров и за нашите дейности извън приюта също успяхме през годините да набираме хора, които примерно не идват в приюта, но ни подкрепят с всякакви други дейности. Било то креативна дейност или юридическа помощ, всякакви такива дейности са ни добре дошли. Проблемът с бездомните животни е сериозен. Те трябва да бъдат кастрирани, нахранени, приспособени и обгрижвани с любов и внимание. За съжаление, в приютите има повече постъпили кучета, отколкото осиновени. Те нямат работа на улицата, нито имат работа в приют с 1500 кучета, така че ние всичките, ако се променяме и помагаме този проблем да се реши, тогава той ще бъде решен и ще имаме една България и София всъщност без улични кучета. Часът по толерантност в 18-то училище цели да насърчи културата на доброволчество сред младите, като им даде шанс да участват в разрешаването на обществени проблеми. И резултатът е, че всички са готови на безвъзмезден труд. Какво научихте от филма и от презентация? Научих, че е много важно да си доброволец и да участваш в доброволчески неща, като нали, приюта. Обичам доброволството като концепция, като идея и това ми дава вече възможност наистина да действам, което много ме радва и наистина много съм мотивиран от този филм и ще действам. Но мисля, че наистина помогна да опресним емоциите си за това колко е тежка средата, като нали, за тези животни и колко наистина можем да помогнем само като хора и като общество. Главното нещо, което се научих от самата презентация, беше колко много потенциални доброволеца има в цялата зала и колко по-мащабно може да бъде това цялото движение, ако просто се обединим за една обща кауза. Събуждайки сърцето и умовете на младежите за една кауза, те остават отворени и за други и израстват будни, осъзнати, отговорни и загрижени хора, способни на емпатия и уверени, че имат силата да променят средата, в която живеят.
и то да променят средата, в която живеят във всяко едно отношение, не само в конкретния случай. След малко в предаването ни се включва Елиана Цанова. Сега ще ни каже по каква тема, какво разказваш и показваш. Ели, здравей! Здравей, Мариана! Скелет на гигант откриха при строителни разкопки в частен имот край сърдецкото село Дебелт, но с каква големина е той и от какъв пол, разказваме след малко. Точно след минута. Хайде, не сме точни. Минута-две. А сега ще ви разкажем за един от най-възпитаните котараци у нас. Става дума за Владислав, който живее в информационния център на районното кметство Владислав Варненчик във Варна. Стана им навик на котараците да обитават обществени сгради и институции. Приели са го за член на екипа, защото спазва стриктно работното време, за разлика може би от някои хора. Дори е пред вратата на кметството малко преди всички служители. Историята на този котарак Владислав разказват Силвия Русенова и операторът Цветелин Цветков. Пухкавият котарак най-случайно носи името Владислав. Наречен е на името на квартал Владислав Варненчик, в който живее. Превърнал се е в талисман за жителите на района. Преди 2 години, в един зимен ден, той ненадейно се шмугва през вратата на информационния център кметството и кротко застава под писалището. Първо да кажем, че Владислав не стои на писалището. Не. Само вие сте го сложили тук. Той по принцип не се позволява такива волности. Той си има кашонче, появи се изненадващо, дойде да се стопли. Нахранихме го и оттам насетне му сложихме едно кашонче. С течение на обстоятелствата решихме да му направим къщичка, защото зимно време на плочките е студено. И сътворих една красива къщичка от картони за него. И той си я посещава. Владислав не създава никакви проблеми. Той наблюдава кой влиза и излиза от информационния център на кметството и забавлява децата, докато техните родители подават документи. Сутрин влиза в 8 и в 5 без 5 вече е станал и не чака на вратата да си тръгва с нас. Вечерно време излиза, тъй като имаме сот. И 5 часа като започнем да затваряме кметството и той пред нас тръгва и излиза и сутринта пак се появява. За комфорта на Владислав се грижат всички служители в кметството. Заедно събират пари за гранули, но купичките му за храна и вода стоят скрити от посетителите. Видимо е бил домашен, поради някаква причина е останал на улицата и така, крутува си. Когато навън е хубаво времето, Владислав обича да е на припек и често влиза и излиза от кметството. Харесване от всички, и от служителите в районната администрация, и от хората, които я посещават. Отначало се притеснявахме, понеже сме институция, че хората може да не възприемат присъствието на котка вътре, но всички му се радват. Смятам, че това е една страхотна инициатива. Адмирирам това, че хората проявяват такива чувства към бездомните животни, особено когато са и хора в администрацията. Когато един човек обича животните, според мен той е добър човек. Мисля, че човек, който обича животните, винаги ще подкрепи тази идея. Мисля, че все пак говорим за един живот. Котаракът Владислав е доказал, че е дисциплиниран. А това му гарантира живот до дълбока старост в районното кметство. Дай Боже, на всеки котарак така и на всяко бездомно животно така да си има дом. И сега към сърдецкото село Дебелт, където откриха много любопитна находка. Скелет на гигант. Даже май антрополозите потвърждават, че става дума за човешки скелет, висок над 2 метра. Елиана Цанова сега ще ни просвети и ще ни запознае с подробностите. Със сигурност ли това е скелет на човек? И как така е над 2 метра? Да, Мариана, в случая със сигурност става въпрос за скелет на човека. Разбрахме, че той е от мъжки пол, но нека да кажем, че той е открит в средата на месец април при проучване на частен имот. Тук е и неговият собственик. Представяме ви Димитър Георгиев. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, как се установи всъщност, че във вашия имот има такъв скелет? Ами, неотдавна аз и моята съпруга решихме да увеличим числеността на нашето семейство
което вече е факт. Имаме си дъщеричка на 8 месеца, с което вече имаме 3 дечица, още едно на 7 и едно на 13 години. И с това ни потикна и към действие да си търсим по-просторно жилище. А какъв по-добър вариант от това жилището просторно да бъде и да бъде на село? Искахте да построите нов дом, но какво се случи? Да. Закупихме си терен в село Дебелт, едно прекрасно село, което попада в една много важна историческа и археологическа зона на страната, при което беше необходимо да се извършат, преди да започне изграждането на сградата, предстоеше да бъде направено спасително археологическо проучване. И всъщност там се намери този скелет на гигант. Всъщност при това проучване се намери този скелет, да. Точно. Добре, до момента знаем, че той първоначално е измерен 2 метра и 20 сантиметри, но какви данни ще ни дадете вие? Всъщност това е доцент доктор Виктория Русева, която е антрополог. Здравейте! Здравейте! Ами, кажете ни какво показват така вашите първоначални антропологически изследвания. Казахте, че от мъжки пол. Каква височина е? Антропологията действа, работи с строго научни методи и стандартизирани методи. По методите, по които ние работим, успяваме да изчислим ръста на 1,80 до 1,85-6 при отчитане на максимални стойности на средностандартно отклонение. За днешно време това може да не ви се струва гигант, но в древността това са едни много високи стойности на ръста, които са установени на някои индивиди тук в римската популация, която е обитавала колония Делутум. А можем ли да говорим за някакво заболяване в случая гигантизъм? Това вече ще трябва да видим какви ще са резултатите от по-късното лабораторно изследване. По-рано ми казахте, че то е така силно се разпада. Да, костите на гръбначния стълб, които водят до едно разпъване на скелета, са силно разложени и няма как да бъдат изследвани допълнително. За щастие, костите на крайниците, по които ние изчисляваме ръста, са много добре съхранени и можем да си позволим такова изчисление на ръста. Тези кости ще могат да ни дадат възможност после да извлечем материал за допълнителни изследвания, които вече са молекулярни изотопни, по които ще можем да кажем някои повече информация ще може да извлечем за този човек. Много ви благодаря. Тук в резервата делото ми открите и още една находка, двоен гроб. Повече за него обаче сега ще ни разкаже доцент Иво Чолаков от Националния археологически институт при БАН. Здравейте! Здравейте! Какво представляват тези двама влюбени, както вие ги наричате? Ами, не знам дали са влюбени, но това е една вероятно семейна двойка, която е погребена в общ гроб. Вероятно са починали по едно и също време. Това не е първи случай такъв некропол. Имаме и други такива случаи, когато двамата съпрузи, предполагам, са починали по едно и също време, нормално да ги погребат заедно. Не е нещо необичайно за некропола това. Добре, тук е Красимира Костова, която е директор на Общински исторически музей Делутум. Вие пък всъщност ни кажете, по-рано в първоначалния ни разговор ми споделихте, че тук са близо 500 гроба, нали така? Да, в проучванията на Южния некропол, който ние проучваме повече от 10 години, вече имаме разкрити около 500 гроба. Предполагаме и, че това ще и надхвърли цифрата до края на нашите проучвания. Интересно ни е обаче, че вие самите и казахте по-рано, че тук има и лекари и фармацевти, които са били погребани, нали така? Да, по част от гробните дарове, които са положени в гробните ями, могат да се определят такива професии като лекари, тъй като сме откривали тубуси за инструменти, скалпели, но откривали сме застриване на лекарства, брусове. Можем ли обаче да говорим, че по това време тук е имало някаква епидемия, тъй като самите гробове са разположени много близко един до друг? Не за това, че са разположени близко, а те са погребани в почти едно и също време. Това е при управлението на императора Антонин Пий. Имаме изключително
изключително висока смъртност. Датировката на гробовете е на базата на нумизматичния материал, който се открива в некропола, и това прави впечатление, че това е времето, в което една голяма част от погребаните са в това време, и затова се предполага, че става въпрос за епидемия. Много ви благодаря за този разговор. Ние ще проследим и какво още ще бъде открито тук на Южния некропол. Иначе, както разбрахме, те първо предстои и да разберем дали открития скелет със сигурност е страдал от заболяването гигантизъм. Много, много, много интересен сюжет и подробности от Дебел. Благодаря ти много, Елеана. И сега в края на предаването черешката на днешното издание на България в 60 минути. Не за друго, а защото все пак утре предстои светлия празник 24 май. Български деца, които растат в чужбина, ни дават урок по безкорисно, чисто родолюбие, написвайки песен. Вече сме гостували на българското училище Иван Вазов в Париж. Сега отново има повод да отидем там, защото именно неговите ученици създадоха песента «Вазовчета», посветена на всички българи по света и в България включително, по повод празника на българското четмо и писмо. Нека се вслушаме в тях. За вазовчетата разказва екипът на Герасим Герасимов. През делничните дни българчетата в Париж ходят в обикновени френски училища, а в почивните се събират, за да поддържат връзката си с родината жива. Когато вечер в тихата стая, мама българска песен шепти. Аз представям си там в безкрая, смела конница билка ечи. 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий, създателите на славянската писменост, е един от най-чаканите празници в българското училище Иван Вазов във френската столица. Установихме обаче, че няма песен, която да е посветена на български език. Или не и такава със съвременно звучене. Песен, която да накара децата, сърцата им да затоптят, да им грейнат очите, докато я пеят. Затова решават да създадат такава. Тя е написана от децата от студиото по журналистика и творческо писане към нашето училище. Изпята е от децата от нашето вокално студио, но това не е детска песен. Това е песен за малки и големи, за всички българи, където и да са по света. Песента «Вазовчета» има послание. Не искаме да се противопоставим на съществуващо пренебрежение към български език сред българи. Мой език, моя приказка свидна, моя вазова гордост, мой свят, мой сън и мелодия. Беше малко трудно в началото, когато започнахме да пишем текста. Не стана изведнъж. Не вярвах, че от нашия текст ще стане такава красива песен. Не защото текстът ни не е добър. Напротив, той е прекрасен. А защото сме деца и мислих, че никой няма да ни приеме на сериозно. Но също така бях изключително щастлива и горда. Текстът започва с тяхното първо съкровено докосване до български език, с образа на мама, която в тихата вечер чете приказки на български език, докато гушка детето в леглото, и Тананика пее тихичко българска песен. Последваха поредица от образи на българските ханови и царе, на българските светини, като Левски и Ботев. Стана много добър текст. Самите автори си го харесаха и започнаха да мечтаят да си намерим музика, която някак си да пасва на този текст. Георги Зайков е младият български композитор и изпълнител, който написва музиката и произведението е завършено. Щом изтъкнатата писателка Здравка Евтимова се просълзи, когато и прочетохме текста и пуснахме записа на песента по време на интервю в студиото по журналистика, значи сме си свършили работата отлично. Повечето хора, специалисти или не, реагират по този начин. Това означава, че текстът и музиката стигат до сърцата на хората. В текста на песента се говори за Левски, за Ботев и за велики български царе, които са
с всички сили са се борили, за да ни има нас. Обичам тази песен и съм горд да я пея. Песента «Вазовчета» беше представена официално на тържествен концерт по повод 10-та годишнина на училището в Париж. А посланието, отправено в нея, тъй първа тръгва към всички българи по света. Мой език, моя приказка свитна, моя вазова гордост, мой свят.